100 лева сметка за ток, грубо 50 от тях отиват за тока, за електроенергията, която е произведена. Другите 50 лева са за разни такси, и те как добавки и така нататък. Те са за достъп до мрежата, за разпределение, за пренос на енергия. Имаме и добавка зелена енергия. Тоест в цялата сметка от 100 лева, около 5 или 6 лева, 6 лева някъде, ще бъдат за възобновяема енергия, така наречената добавка зелена енергия. Тук е любопитно, значи края на месец юни 2012 година Ангел Семерджиев, водещи политици, господин Добрев, премиера Борисов ни казаха как сметката ни за ток скача с 13% заради възобновяемите източници. Но те пък са създяли около 5-6% общо в сметката ни за ток. Малко сложничко става да се представим как така се получава. Но без значение, събират се тези 5% от нашите сметки за ток, като всеки българин плати по толкова, се събира една по-голяма сума пари, която се разпределя след това към всички производители. Това са частни компании, които са направили първоначална инвестиция. За колко годишно говорим? Значи в България към днешна дата се събират около 550 милиона, ако не се лъжа. Това са 5%, 5 на 100 от цената, на която плащаме крайния потребител. Именно. В момента не съм напълно сигурен в числото, защо трябва да погледна, но приблизително да кажем. Да, като това отива за покриване на инвестиционните разходи, които са направени. Разбира се, има и някаква норма на печалба, която регулаторът ДКЕВР е предвидил да бъде 9%, после намали на 7%. За това решение от септември месец, решение Ц-33, ДКЕВР всъщност казаха нещо друго. Казаха, абе, вие печелите малко повече, отколкото ние сме искали. Така че какво ще направим? Ще ви отнемем 39% от приходите е за фотоволтаичните централи, голяма част от тях, на 90%, въведени в експлоатация в първите 6 месеца на 2012 година. ДКЕВР казва, оказва се, че има тук едни много високи разходи за управление на енергийната мрежа. Не знаем колко са те, питахме ЕРП-тата, ЧЕС, EVN и Енергопро, както и държавната ЕСО, електроенергиен системен оператор, казаха, да имаме големи разходи, ама не знаем какви са, така че моля ви, ви определете като държавен регулатор една временна цена за достъп. И ДКЕВР седнали и помислили, временна цена казали им, значи фотоволтаиците от 2012 година ще плащат 39% от целите, от всички приходи свои на мрежовата компания. Тоест от 37%, 40% трябва да плащат. Така, ето тук идва любопитната страна на въпроса. Ние като потребители плащаме всеки месец, да кажем, по 100 лева, от тях 5 или 6 лева отиват за възобновяеми източници, а от тези 5 или 6 лева, една трета отиват директно в EVN, ЧЕС, Енергопро и държавната ЕСО. Те не са направили инвестиция, не са поели риск, не произвеждат електроенергия, т.е. оказва се, че една трета от парите, които ние плащаме за възобновяеми източници, отиват за някаква така наречена цена за достъп. Обяснението на регулатора е, че те трябва да управляват мрежата, но те получават пари за управление на мрежата. Всички потребители плащаме цена за достъп. Да, ако си погледнете фактурите, там има цена за достъп. Значи, ако има някаква услуга, която се извършва, тя би имала цена. Това, което ни се казва е, че има тук управлението на мрежата услуга, която сега изведнъж струва много, ние не знаем колко, но ще ви взимаме една трета от парите, даже повече, почти половината от парите. Докато разберем точно колко ни струва, пък по-нататък ще видим колко ви взимаме. Значи първо такава услуга няма. Ако има някакви повишени разходи, те се знае много добре колко са точно и се знае кой трябва да ги плати. Със сигурност това не са производителите. От друга страна, скочиха ни сметките за ток на 1 юли. Ангел Семерджиев обвини за това възобновяемите източници, как много фотоволтични централи на тъмно днес за утре са били присъединили, пък то периода на въвеждане в експлоатация 2 години, нали, от узаконяване, строителство, въвеждане в експлоатация. Тоест държавата е знаела от 2 години, държавата много добре е знаела. Канят нови мощности, именно, ще бъдат присъединени. И това, което се случва в момента е, че уж парите, с които скочи сметката ни за ток, отиват за тези лошите производители, лошите инвеститори, които ни ги би оканил, а всъщност една трета от тези пари отиват на друго място. И то за услуга, която не е изяснено изобщо предлагали се, по-скоро е изяснено, че не се предлага. И това е нещо много страшно, защото на практика бяха нарушени няколко български закона, няколко европейски нормативни акта. Ще стигнем и до там. И това води до
големи проблеми за България като държава тук на сетне, защото ние показахме, че не спазваме собствените закони.